при решаването на този въпрос. Благодаря ви много за вашето изказване. Десислав Чуколов. Колеги, вземам думата сега, за да фокусирам вниманието ви върху огромния скандал, случващ се в България през последните няколко седмици. Уволнен служител на Националната служба за охрана изнася факти, че български политици са следени от тази служба, като тази служба се води на пряко подчинение на президента на Република България Георги Първанов. Преди време, господин Пьотеринг, вие приехте Първанов, въпреки изричното предупреждение на колегата ми Димитър Стоянов, че се срещате с агент на бившата Държавна сигурност. Сега се оказва, че този агент на Държавна сигурност и неговият приятел, вътрешният министър на Република България Румен Петков, следят и подслушват български политици. Аз като представител на най-силно изразената опозиционна партия у нас, „Атака“, изказвам възмущението си по този повод, следенето и подслушването на председателя на „Атака“ господин Волен Сидеров. Това не са голи твърдения, това са факти, изнесени от подполковник Николай Марков, бивш служител на НСО. Ние от „Атака“ настояваме за изясняване на всеки детайл от този грозен случай и затова изискахме изслушването на всички страни в българския парламент. Управляващите у нас отново отказаха това, което идва да потвърди отново тяхната замесеност в този случай. Накрая, господин президент, искам да ви призова като ръководител на тази уважавана институция, каквато е Европейския парламент, да използвате влиянието и авторитета си пред властите в България, за да се сложи край на тези незаконни и недемократични действия. Благодаря ви. Благодаря ви. Съответните парламентарни служби ще се запознаят с съдържанието на вашата декларация и ще ме консултират. Благодаря ви. А сега